Госпожо Имрен Мехмедова, питам Ви: успяхте ли да разберете от това, което се опита да каже господин министърът? Аз изключително много уважавам като експерт, като специалист. Той е представител на Социалистическата партия, където социалният вектор е изключително силен, но в неговите аргументи, това, което ни посочи тук, не стана ясно дали е в съображение този важен елемент, наречен социален вектор. Така че добре е да получим пълната картина или вие да ни кажете. И освен това не стана ясно, той представлява в момента държавата, правителството, държавата коректна ли е по отношение на събираемостта на осигурителните вноски? Всички знаем по какъв начин се плаща от страна на държавата осигурителната вноска и събираемостта на съответното неволие. Задавам този въпрос към вас, за да не стане ясно дали държавата е изчерпала всички възможности относно събираемостта на осигурителните вноски, така че да прибегнем до тези хора, които едва вързват двата края. Наистина, господин министър, ще подсилим още една нова вълна. Без това демографския профил е в изключително тежко, окаяно състояние. Ние всички трябва да полагаме грижи за това нещо и управляващи опозиция. За съжаление, това не е така и не се вижда и не се чувства. Така че наистина още веднъж апелирам разума да наделее и да се преоцени. Ако трябва, господин председател, да има и почивка, да помислим по какъв начин да се гласува, защото това е много важно. Благодаря. Благодаря ви, господин Чакъров. Трета реплика. Заповядайте, господин Анастасов.